слушате музиката от Radiant Silver Gun. Radiant Silver Gun е на игра така на Treasure, shoot'em up игра на Treasure. Treasure са създателите и на Ikaruga също така, дори по-популярни с Ikaruga, отколкото с Radiant Silver Gun. Те са създатели също така и на Gunstar Heroes и на доста други аркадни игри всъщност. Но не за това сме се събрали да си говорим. Събрали сме се да си говорим и да си играем на SoulStar. SoulStar е един бразилски шутъмъп, който доста така сериозна роля имаше в канала. Доста време се позадържа на екран, тъй като има много различни корабчета, които я тестваме. Сега играем с корабчето Dumont. Ако не се лъжа, това е шесто разиграване на SoulStar. Доста съм ръждясал, тъй като не съм играл от много време. Не съм играл от въобще много време, а и не съм сигурен дали съм в състояние да играя кой знае колко в момента, тъй като съм леко започваш да се разболявам. Така ще видим в какво състояние ще се окажа. Не е зле да се окаже, че камерата ми... Абе, така става, окей. Тада, започвам леко се разболявам и се надявам това да не окаже някакъв траен негативен ефект върху разиграването ми. Привет на Грифит, привет на Владиков. Днес, да, освен всичко друго, ще съм се най-де по-малко разговорлив, защото да не си дразне гърлото. Пускам SoulStar. Начинът, по който съм избрал да го разцъкам, е, че най-вероятно сега ще си изиграя, нали, привет и на теб, Double Ninja. Най-вероятно сега ще си изиграя различните корабчета. И след като си изиграя различните корабчета, ще имам възможност да пограйндя малко офстрим за това. За да направя 1 CC на нормал. Сидеш да мине играта без континю. Но когато му дойде времето, за сега по-скоро ще се съсредоточа върху интермедиат разиграванията с различните корабчета. Днес играем с Dumont. Dumont е малко странно корабче. То е доста за близък бой ориентирано. Има фалшива експлозия за телепорт и въобще ни доста различни системи. Малка му е така атаката от нормалното оръжие, но ще видите за какво става дума. Избираме си Dumont и започваме с разиграването. Както винаги ще озвучавам диалозите до момента, до който съм стигнал един вид. Dumont. Живях в Галаниан целия си живот и нямам никакви спомени за това къде е започнало моето съществуване. Нито за приятели и семейство, които може би съм имала. Но винаги си имала телепортиращи си умения, които ми дават смисъл. Мисията на живота ми е да защитавам мирни планети и хората в тях и съм готова да дам живота си, за да го направя. Нашите радари засичат нова планета наблизко. Ние все още сме... все още разследваме как се е озовала там изведнъж. Но нашите опити да установим комуникация бяха невъзможни. На мен беше поверено да отида там и да така събера информация относно случващото се. Младши лейтенант, всъщност това беше с... Адмирал Глашок беше с гласа. Младши лейтенант, разбирам, че това е първата ти официална мисия, но трябва да тръгнеш веднага и ти желая късмет. Да се справиш максимално добре. Има високи очаквания за твоето представяне. Разбрано, не се притеснявайте, аз няма да ви разочаровам. Мега тежкия кораб, Dumont. Уоу, окей.
Ти ако ги бия докато дойдат на средата на екрана, това ще ми даде секрет. Сега ще пробвам да взема трите въпросителни за първи път. Тия съперници трябва да ги бия от Point Blank. Два такива съперника има. И да събера максимално много точки до като стигна до един мини босс има. Гюмонт наистина е за Close Combat. Първото ниво е окей, ама после какво става? Лошо. Може би 300 000, за да го съборя. Окей, не. Взе го. Ето го, сега другия съперник от Point Blank трябва да го бия. Големия съперник, който като дойде от Point Blank, ето го третата въпросителна. Най-после ги имам и трите. Сега босът ще е по-труден, доколкото знам. Hyper Mode activated. Уоу, уоу. Шит! За малко да го бия в Hyper Mode. Сега при всяко положение ще ми даде живот. За жалост не ми даде бонуса си в Hyper Mode. С този кораб имам голям шанс в Hyper Mode да го бия. Ще ми даде брутални точки принципно. За жалост ето го тук независимо... Опа! Какво е това? Пристигаща комуникация от планетата. Нека да видим какво има да кажа за това, че се опитаха да ме взривят. Толкова е тъжно, че трябва да приключи така. Разбира се, ние знаехме, че ти ще дойдеш, но предполагам, че... надеждата има своите начини да се задържа. Кой е това? Ти от тази планета ли си? Идентифицирай се. Младши лейтенант, ние виждаме на радарите си... нежелана активност. Вие веднага трябва да се върнете и да рапортувате информацията, която сте придобили от врага. Повтарям, веднага да се върнете и да рапортувате. Наистина искаш да се върнеш сега? Има толкова много, което можем, нали, да ти кажем относно милото ти, Соф. Достигни до планетата, до подземието и аз ще ти кажа всичко, което те са крили от теб. Те знаят името ми. Какво имат предвид с това, което са крили от мен. Но моите заповеди са ясни да се върна и все пак, аз съм толкова близо. Трябва да зная всичко, което мога за тази планета. Трябва да разбера всичко, което мога за тази планета, нали? Да, това е в името на мисията.
Ето го живота, това е защото съм стигнал Hyper Mode на предното ниво. Трябва да се концентрирам днеска малко. Изведнъж подскачам. За сега не е на добро ниво играта ми. Това е щъпо. Гюмонт е доста як кораб, между другото. Дума да няма як кораб е. Така не съм се телепортирал до сега. Но загубих живот тъпо. Доста съм забрал играта. Това беше тъпо. Стрелям с квото мога в тия игри, грифиче. Стрелям с квото мога. Разбрах, това не беше лош. Телепорт. Алчност. Трудно изглежда. Е, шутъмъп игра. Всичките са трудни. Аз принцип съм я минавал с кредит фидинг обаче. В смисъл, ползвал съм различните кредити. Никога не съм я минавал само с един кредит. Но сега съм я забравил доста. Аз не съм играл от месеци нещо поне. Ей, сега примерно патерна на боса, тотално не го помня. Са не тотално, помня го малко. Ей, това тука примерно се избягва много лесно. Аз си го обърках. Божичко. Трябва да се стегна в кръста малко, но... Първото е за кучета. А не, те има 9 различни кораба, грифиче. В смисъл има различни начини да го биеш. Има 9 различни кораба и не всеки мога стреля назаде. Просто си тествам някакви граници на кораба, в смисъл... Не вярвам, че дойдох тук и не мога да открия нищо, нали? Толкова много проблеми за нищо. Хей, още комуникация, може би това е... Соф! Веднага! Махай се оттам! Какво има? Какво се случва? В името на галактиката трябва да се махна оттам веднага. Има много различни начини да... минеш различни секции в тази игра.
Сега, прямо не трябваше да е чардж. Трябваше касна предварително ракетата, ама аде. Е, сега при това ниво, знаеш колко е по-лесно, ако си помниш откъде ти идват съперниците и ги контролираш. Но сега като не ги помня нивото, работа е много по-тежка. Сега този можех да стоя тук в средата. Просто игри са много по-трудни, когато не си знаеш съперниците на изуст откъде идват. И точно какви са им патерните. Аз вече съм ги забравил. Ей, котарак! Това е тъпо, това може да го избегна много лесно. Нямам огневата мощ от та предна стрелба. Въобще. Това създава големи главоболия. Та кръстосна стрелба е доста тегава. Гюмонт ми е с една идея по-бавен за Half Speed Mode. Point blank няма стане. Point blank няма стане. Що пък да не стане? Знае ли се, не се ли знае? Сега ще го видим. Има много неща, които трябва да свикна с нов кораб, когато играя, и особено трудно е, когато не съм играл играта от толкова много време. Но с цялото ми уважение, сър, защо те ще взривихте планетата, нали? Ние имахме толкова информация, която можех да взема, ако имах повече време. Знаеш много добре, че ние не можем да застрашим населението на тази планета. Да не споменаваме въобще риска да загубим едни от най-добрите си пилоти. Тази планета има много добри защити, които са готови да стрелят. Ние направихме най-доброто, което можем за всички. Но какво относно младши лейтенант Сов? Вие мога да сте много умел пилот, но се надявам, че ще си помните мястото добре. Случай е приключен. Няма да дискутираме повече. Свободна сте. Не гледай така, Сов. Командир Мор се е размекнал зад дългата работа, зад бюро. Не мога официално да ти го заповядам, но... има неидентифициран обект, който е кацнал в сектор Браво в северната база. Някой трябва да го разследва. Някой трябва със сигурност да отиде там и да хвърли едно око, ако знаеш кой имам предвид. А, разбира се, някой ще
разследва, нали, това. Благодаря ви, адмирале. Късметцов! И дано звездите да напътстват. Както стана дума, супер, аха, боже, аз съм цъкал грешния. Молд Хаоспид е супер. Както някой беше споменал, това е най-благонадежния адмирал ever. Няма какво да се обърка, ако слушаме този добър човек. Няма просто какво да се обърка. И е директно с саламите. Гюмонт е страхотен кораб, ако се научи човек да борави с него. Тук бях малко нагъл. И всеки път бъркам копчето за бомбата, ако не ми бяха добри, ако не ми беше добра постановката на движение, така ще аз се наакам предния път, че не е истина. Е, верно. Както да е. Гюмонт много ме кефи. Гюмонт много ме кефи. И мога и с него да пробвам да атакувам Муан Сиси, евентуално. Гюмонт много ме кефи. Нищо, че сега губя животи като откачен, просто аз нищо не помня от играта в момента. Няма толкова демидж, ако не point blankваш, обаче това ти дава още по-добър инсентив да point blankваш. Моя грешка. Е, верно ли? Разгънаха се много тъпо. Не го очаквах. А това беше нагло. Адмирале, аз приближавам неидентифицирания обект. Сканиране. Уоу, често казвам, не очаквах нещо толкова голямо. Но... това, нали, сега съм отвъд входа, така че право напред е единствената ми опция. Аз ще покривам тука в базата СОВ. Разчита на теб.
Окей, да. Е, верно ли? Това си беше моя глупост. Е, да, то патърн е малко труден, докато не стане лесен. Кораба ми има доста пръсната стрелба, така че единственото, че е малко трудно да виждаш противниковите куршуми като си с този кораб, но това не е такъв проблем. Трябва да науча на всякъде къде са съперниците, защото ако прямо ги знаех, тук нямаше да стоя там като тъпан. Един път като си науча нивата, мисля, че този кораб ще е супер. Този първия, Рейка, са... Вярно, че беше това. Този и Рейка са уникални. Да, това беше моя грешка. Трябва да се върна към идеята да се телепортирам, честно казано. Тъй като много рядко се телепортирам в това разиграване и това е едно от нещата, които като забравиш конкретно тази игра, спираш да се телепортираш. А телепорта е толкова важна механика, че не е истина. Когато се телепортираш във врага само и само да му point blankнеш задника, не е много добра идея също. Да... Мога го заучат. Зауча ли играта ще е доста добре. Тук очност отново. Този кораб е малко тегавинка на някои секции. Наистина трудно се виждат куршумите в някои моменти. Воу, приятелю, чакай, приятелю. Ой, ниво 5 е минато. Не е най-голямата трагедия това, което правя в момента, но е трагедия. Трябва да седна си науча нивата в някакъв момент. Адмирал, аз съм на път на обратно, но... не съм сигурна какво открих, нали? Адмирале, там ли сте? Какво се случва в Галаниан? Какво се случи, нали, на Галаниан? Младши лейтенант Цов, ние си мислихме, че врага е бил победен, но все още има флота от дрони, прикачени към командния център, които напуснах, нали, оставиха си цялата планета в руини. И ние няма да правим нищо в отговор на това. Мога да отидете след тях и да се опитате да спрете контролния център.
да атакува още. Давам ви координатите сега. Как тези останки от планета въобще имат остатъци от атмосфера? Това е някакъв вид гравитационна аномалия ли е? Няма значение, Соф. Унищожи контролния център и спаси Галаниан. Така. Не, това беше моя грешка. Ето сега, примерно, ако знаеш, че тия съперници нямат... Не правят такова мазало, ще е супер, защото може да стоя там и да ги разцепя. Point blank. Способен кораб е Дюмонт. Его. Вижте за какво става дума. Когато си знаеш съперниците... Когато си знаеш съперниците, не правиш глупави грешки. Не, наистина някой ден ще ги научи нивата и ще я мина 1cc, тъй като много ме кефи. Уоу, да, това беше моя грешка. Game over, окей, няма значение. Давам се една кратка 5-10 минут на пауза и се връщам. Завръщам се зад екрана. Сега вече и зад вашия. Така. Време за игра. Интермидият с Дюмонт. Първото ниво тривиално за сега с Дюмонт. Тривиално. Загубих живот. Трябва да свикна кога ще се покаже този съперник. За Point Blank. Ай са ученцата. Даже не събрах достатъчно точки. Чува се дали направо ще и ресна. Съпробвам да си игра по-дефанзивно. Тази стрелба с ураганчета изглежда много бездарна. Човек, тази стрелба с ураганчета е брутална. Тя вкарва брутален демидж. Точно за тази цел обаче трябва да си в Point Blank. За да не изпускаш демиджа. Thank you.
Първото ниво, като го познаваш, няма проблем. Сега ще дойде една голямата машинария тука. А, не. Значи има две, още две, още две. Още две, четири, значи 8. Сега тука трябва да дойде голямата машинария. Да, ето тука е. След уния, които те привличат да дойдеш горе, за да им вземеш точките. За жалост не успях. Но я бих от point blank, не се лъжа. Та първа стрелба е много трудно да избегнеш. Сега със сигурност поне ще имам резултата. Вау, гениално е. Добре, топът вече наистина ще пробвам да игра по-сигурно и да направя това, което мога, за да си взема нужните евентуално точки. Със сигурност първото е прекалено сигурно, така и така да съм тука отпреде. Няма нужда да се пазя там. После става по-тегаво. Когато дойде ония големия пичага, на който 2-3 пъти умирам поред, там ще трябва да избягам далече. Тие за сега нямат никакъв проблем. Ето къса, след тези 8 ще има една порейца, от която мога сляза надолу. Добре. Ето къде лека по лека мога сляза надолу. Ей сега тоя пичага тука. Дано това се води point blank. Но хижда не е по-сигурно. Вау, окей. Много глупава грешка. Трябва да си зауча нивата. Йъп, не са му достатъчно точки. Може би 275 000 биха били достатъчно, но не и тука. Добре, тия ги убих до средата. Не, искам да ресна. Искам да ресна, искам да го направя това. Майната му. Дюмонд! Сори хора, но... Малко по-осторожно събиране на зелените купчета ще ми свърши добра работа.
Хакият войните. Едно. Две. Три. Четири. Вау, окей. Явно ми трябва по-друг подход за Point Blank. Поне сега ще проверя какви са точките, които ми трябват за този бос. Може би 275 000. Мисля, че сега ще имам... Нямам въпросителна. Може би ако... Не, не знам. Ха! Може би 300 000. Ясно. Трябва да съм директно в средата. И ще успея да го убия на Point Blank. Друг вариант е да пробвам да съм... малко над него. За да не ме стреля. Добре, сега вече трябва да имам точките със сигурност. Просто трябва да съм дефанзивен. Не мога нямам точките. Чуйте за какви точки говоря, този бос трябва да го убиеш с определен брой точки. И ако го убиеш с определен брой точки, това значи, че ще вземеш въпросителна от него. Сега вече не ми трябва толкова точките. Ей сега тука. Голямото пиле. Ето го. Три въпросителни. Супер. Да, определено трябва да си просто нагоре и в средата. Сега боса. Fuck.
Няма значение. Загубения живот си го възстановявам директно. За жалост не успея да го убия в хайпер мод. В някакъв момент ще го тренирам. Ето го загубения живот. Ще да имам повече. Не! Супер алчен. Но е привлекателно с този кораб да отиеш и да им се блъскаш в лицето. Но не е най-добрата идея на света. Тия патерни са патерни, които мога избегна по принцип. Ама да играя си и така. И така си играе с загубените животи. Тотално не трябва да губя никакви животи на това ниво, честно казано. До трето може би включително. Не трябва да губя никакви животи. Ама съм прекалено агресивен с този кораб. Това ще мине покрай мене, но не изчаках. Много ме кефи тоя кораб, и скрин клиъра, и всичко ме кефи. Трябва ми малко практика с него. Много е добър. Ако се науча да играе Point Blank добре, много яко. Thank you.
Много добре. Вляза ли в час, сериозна работа? Това си беше моя грешка. То трябваше да зацикля в средата май. Скрин клиера на тоя кораб е жесток. Тука сам се обърках, но... Скринклиера на тоя кораб е жесток. Това беше ултра глупост, както да е. Трето ниво винаги искаш да си леко в единия край вместо в средата. Да, това беше глупост. Интересно ми е дали мога да зацикля е тук и да го разцепя просто. Мога! Мога от сами началото да зацикля там и да го разцепя. Въпросът е дали ми е нужно. Но ако зацикля там и го разцепя, това ще е доста по-добрия вариант. Съжалявам, че не се опитвам толкова много да минавам наистина играта, но определено практикувам някакви работи сега в момента и ми е интересно как мога да се справя. А и си усещам, че концентрацията ми не е на чак толкова пиково ниво, колкото и да е странно, въпреки че наспах здраво. Ха-ха! Ей, тия трябва да ги науча. То кораб на Point Blank е чудовище. Okay.
Изтървеш ли му края, работата става лоша. Е, сега примерно... То си пътягаме навря въгъла. Това си беше моя грешка. Не. Тук имах шанс да атакувам напред, ама както да е. Нещо не кликнах както трябва. Кликнах няколко пъти сякаш за ракета. Фак. Лол. Привет, Наско. Много бърза стрелба на някакви места има тоя пичага. Тотално не мога хвана цаката. Ще стане с практика, ама... Ето, патер не е толкова труден, но съм го забравил. Ай. Хубава стрелба за странично бягане има дюмончето. Лол.
Бях накосан. Тука съм сам си виновен. Тук сега имаш едно бягане леко в страни и тук. Няма значение. Йоп! Не съумявам някакви елементарни неща. Сега този бос ме уби предния път май. О, да. Да. Същия, даже малко по-късно. Умрях. Дали не беше на следващото ниво всъщност? Може би, не знае. Мога да е било на следващото. Интересно ми е... Имаше... Endless Mode, Ultimate Challenge. Training Mode, ето го. До левел 5 максимум. Бас странто. Това е, защото до там съм стигал без континюси. Бос нормал. Я да тестваме. Директно боса на лево 5. Лол. Е, не пуснах ли ракетата? Както да е? Добре, това не е лоша стратегия.
Закачването горе. Мисля, че мога отработя така. Я го тествам от началото. Аха! Това не е лоша стратегия. 1, 2, 3 мога да направя и след това да пусна... Телепорт, може би. И от телепорта директно да изляза с... Окей, мисля, че това е окей стратегия. Добре. Е, затова е яко да ги тренираш. Когато не си под напрежение, просто влизаш и блъскаш тренинг мод и си спец. Много добре. Ще го отработим. В началото трябва да съм по-малко пасивен, сякаш. Ей тука. Първото мога го избегна директно. Бога на самолетчета. Добре. Ще направим един добър практис с Дюмонт и след това ще... И след това ще играя пак нивата. То бос, даже би го нарекал лесен. Даже бих стигнал там да го нарека лесен. Даже би стигнал там да го нарека лесен. Горкия. Горкия. Горкия бос сета. Добре, последен опит. Грешка. Грешното копче. Добре, последен правилен опит ми трябва. Последен правилен опит, за да съм спокоен. Окей. Това даже... Добре, не е последен, тъй като имам чувство, че мога постигна нещо друго тук. Имам чувство, че мога постигна директно да го убия. Я да пробваме. Без телепорта им пред. Това би било чудовищно. Трябва да се измести само после. Другия вариант е въобще не се измествам, ми да...
да се пробвам да го проследя и да го убия. Но нека направя още един опит. Като цяло видяхте за какво става дума. В началото мога го убия. Без да... Сто да му счупя първата фаза. Добре, още един опит правя. Евентуално тръгне на другия край. Това е шест... Ха! Лол. Йъп! Йъп! Този бос е парче торта. Парче торта. Мамка му и бос. Няма грижи. Тренинг мод. Боса на нормал левел 4. Този е малко тегъв. Колко време ще мога да застана тука преди да ме взриви? Не много. Това ще е трудно. Това ще е труден бос. Бавен. Това е пълна трагедия за мен. Нищо не успявам да направя. Нищо не успявам да направя там. Добре, това е добро начало. Това не е. Тука яко ме бъркат. Добре. Първа фаза е супер, втора фаза...
е супер трагедия. То босс е сложен. То босс е сложен. Това беше рано. Това беше закъсняла реакция. Това беше проблясък, който може да не се повтори. То босс е много тегъв. Много тегъв. Трябва да съм точно под него. Добре, няколко стрелби такива ще ми свършат работа. Въпросът е, че... Много е тегъв. Ета стрелба с сините е много тегава. И не знам как да избегна. Не ме кефи. Не ме кефи. Не ме кефи. Забавих го. Умишлено го забавих, между другото, защото си мислех, че... Горе-долу добре после. Въпросът е, че уния сините пак взеха един живот. Тук играят, докато един път поне не го бия, без да загубя живот, може би. Много е тегъв. Много е тегъв. Това е тъпо.
Най-смешно е, че сега го разбирах по-добре какво се случва, просто нищо не направих. То бос е много тегъв. Тук си е моя грешка. Ел ние мога ги гледам на запис да видя откъде точно трябва да продължа, защото майката си трака. Сложнички са. Ще пробвам още един-два пъти, ако не стане ще мина на някакви други... Директно ще мина на ново разиграване евентуално. Или ще пробвам на хипер мода на ниво 1. Окей. Не стана точно това, което си представях, сета, няма значение. Давай, Дюмонт. Окей, 300 как ги направих всякак. Ставам все по-добър. Сега големия печага в средата. Ето го. Хайпер мод. Тия ги забравих тотално. Thank you.
Няма значение. Ще изпрактикувам Hyper Mode скоро и това ще е добър кикстарт на всеки рън. Лана плюс още един. Добре съм, смисъл. Този един е задължителен, ако стигнал до Hyper Mode. Никога назад, напред и настрани се избягва. Тука можех да го бия и без това, но ще се удължи доста. По-добре 5000, отколко да го бях чакал. Може би беше по-добре да си взема презареждането. Тие не са толкова трудни един път, като залегнеш и ги научиш. Това е тъпо и излишно. Тие игри никога прекалено агресивен. Никога не трябва да си прекалено агресивен. Никога не трябва да си пасивен, но никога не трябва да си прекалено агресивен. Добре. Като ги понауча малко, е така и ми харесва как играя. Само един загубен живот, което не е много добре, но не е ужасно. Не е зле, не е зле. И без телепорти при това. One up. Ой, харесва ми за сега. Space Fiends. Много съм прост. Много съм прост. Както да е. Double bonus.
Тук е добра реакция. Окей. Харесва ми. Да, тук си струва ракетата. Тук си струва, често казвам, защото иначе ще да умра. Струва, не струва. Не, верно ли? Слабо. Окей, това ми хареса. Това ми хареса. Добре. Дюмонт, далеч не съм чак толкова лош с него. Сега босса на левел 4 ще ме разцепи. Що неща. Няма нужда от боса. Аз се само разцепих. Сега тук бързаци, нали? Не? Много добре. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Fuck. Окей, това очаквах. Ей, това чука не чаках. One up. Знаеш, че съм на много малко. Имам последна ракета. Тегавия бос. Това ще е рано. Shit! Много малко ми остана. Много малко ми остана, но... Това няма значение. Много малко ми остана. Добре, доволен съм от Дюмон за сега. Следващия бос знам, че мога го изпаря направо. Само с една ракета. Сега следващото ниво дали ще мога изпаря? Не точно. Е, верно ли? Тук трябваше го касна, но моя грешка. Малко бавна реакция. Thank you.
Това е доста грубо. О, не. Мислех, че стане. Боса. Не го проследих достатъчно бързо. Няма значение. По принцип бих могъл да го изпаря. Забравих, че трябва го проследя. Няма значение. Усетих още като го изпуснах, че няма да мога да го убия и трябваше да се дръпна надолу, за да мога ракетата да подейства, но... Да. Шесто ниво. Е, тия са интересни, защото не са толкова трудни, а пък на мен винаги ми създават затруднение. Добре, като е сам, няма драма. Боса. Той е голяма гадост.
Окей. Поне имам пръскам ракети, като умирам така и така. Няма да прочетем историята, чели сме 100 пъти. Full practice time. Йоу! Ти имаха revenge bullets. Нещо изтървах схемата. Трябваше да си остана на едно място. То босс съм го правил безброй много пъти. Без да губя живот. Не знам какво стана този път. О, не. Няма как да ги оставя да ми стрелят. Няма как да ги оставя да ми стрелят. Много по-трудно е, ако ги оставя да ми стрелят. Дюмонт е направен за Point Blank. Може да не ми забива точно там, но айде. О, не, това ще е покъртителен бос. Ой. По него убих. Сега този. Let's go.
О, нямах телепорт. Вау, окей. Гейм овър. Труден бос ще бъде това. Екстра кредит анлокт. Още ли отключвам екстра кредити? Ай, 2 милиона резултат, между другото ще ми е интересно. Онлайн лидерборд. The Electric Underground е втори, между другото. The Electric Underground е един пичага, който прави съдържание за шмъпове. То е голяма работа, в общи линии. Я им Дюмонт. Картача 8 на Дюмонт. О, деям. Добре. 8 съм на Дюмонт. Резултата ми от първата секция. Има ли някъде, където съм по-добре дори? 10 съм на... такова. На... На Z2. 10 съм на Z2. На Лео надали съм. А, топ 5! Леле, 5 съм на Лео. Верно. Рейка. Не съм играл на нормал, затова и нямам резултат. Хай Рейн въобще не съм играл. На Ката съм 5 отново. Леле. На Нина не съм в топа, защото там съм играл много малко. Дюмонт съм 8. Окей, пробваме пак с Дюмонт. Така. Все пак стрима си върви. Дюмонт! Пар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 arar Идеално. Просто не трябва да ги чакам. Не трябва да слизам долу. Това имам преди, трябва да ги чакам горе.
Сега не трябва да слизам долу. Не е идеален резултата ми, но би трябвало да ми стигне. Или пък не. Няма ми стигне. Стигна ми. Така, сега трябва да съм много внимателен. Фак! Ху, няма значение. Тие голямчовци няма голяма причина да ги бия толкова бързо, честно казано. Може би евентуално за въпросителни, но не съм убеден, че има смисъл, тъй като аз тук не знам как се стига до въпросителните. То патерн вече го научих. Сега въпросът е да го прилагам на... Всеки път ме лъжат така. Всеки път ме лъжат така. Трябва ми на практика нещо друго, като... схема. Thank you.
Натиснах тоя път. Явно ми трябва по-голям натиск на копчето. Усетих, че съм изпуснал. Добре. Доста загубих доста животи всъщност. Добре, трябваше в началото да го атакувам горе. Груба грешка. Трябва да взема и да се телепортирам принципно. Сега е иновативната тактика на боса да му се навра в лицето. Стискаме палци да успея. Идеално. Намерих си място и мисля, че ще мога го бия и друг път. Така и после е отдолу. Отдолу не е толкова трудно, колкото го направих да изглежда сега. Така.
Оптимист. Прекален оптимист. То бонус за какво ще ми е, след като никога няма да направя 5000 точки, не знам, ама... Да, след тоя бос трябва да останам в средата. Тук бях прекалено агресивен. Да, усещам, че ми свърши концентрацията. За жалост може би няма мина играта с Дюмонт, но поне ще се пром да направя разигрането максимално интересно. Вау, окей. Е, не, не мога. Нямам внимание на този етап. Трябва да се стегна. Бавен. Не мое, бе. Нещо не става. Имаш едно ниво и това не е пето, където като застанеш отгоре ти е по-лесно. Ама мога да е било шесто или четвърто. Никакъв случай не е пето. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Стегнах се малко. Това беше грешка. Мога ползвам ракетите спокойно. Майната му. Сега тази част тук с този кораб нещо ми е трудна изведнъж, не знам. То не е лесна секция, ама да знам. Ой. Бос. Сега трябва много бързо да го проследя на другия край. Много бързо трябва да го проследя така на другия край и всичко е готово. Сега тук ли беше нивото, което трябва си отгоре, за да ти е лесно? Много бързо стане ясно. О да, о да. Често като първо бе само горе. Само горе. Капа! Капа! Защото това е най-лесният начин. Така се вреш в него и... А, вие знаете ли какво? Средата е супер. Средата между тия пичаги е направо страхотно. Това беше много голяма грешка. То самотен куршун там да ме разцепи. Thank you.
Само се напих накрая. Трябваше да сляза надолу. Ама ме достърша заради стрелбата на тия. Уау. Труден бос. Труден бос. Още от началото, преди да стане уязвим, почва да стреля и това не ми харесва. Мреж като муха. Йъп. Само като ме допрът и съм мъртъв. Тук вече слаба работа, много трудно. Blow up and die. И сега тук ако не взема чардж, съм чао. Е, не, това не беше правилно. Сега без шматковци отзаде, ако обичате. Тие там са лесна мишена. Встрани. Thank you.
Тия ученцата са приоритет, защото са големи скъпаняци. Както ми бягат. Интересно. Това беше грешка. Крис Крос е това. Ноуп. Дори не можа стигна до босса. Няма значение. Пробвах се. Окей. Интересно ми е тренинг мод левел 1 бос хайпер. Много огън. Много огън. Изхъбих. Секрет бонус 170 000. Не си струва толкова много. Абе, не е малко, ама все пак. Добре, тестваме. Ядрото му. Ще го науча. Някаква идея имам как се случва, но първо трябва да не съм много демидж и може би да остана в средата. Сега ще пробвам да остана в средата в началото. И се въртя с него.
Въпросът е, че той не трябва да ме удря. Трябва да съм много сигурен, че няма да ме удари. Защото удари ли ме заминава бонуса? Не, това не е начин. Това просто не е начин. От друга страна, това финалното бягане е начин. Това е начин, да. Но... това финалното става, но... преди това не е начин на това. Със сигурност не мога да остана толкова дълго там. Добре, те са по-бързи от мен. Не ме кефи. Отново ме удря в средата. Трябва да съм по-внимателен. И ще фана конкретния патерн. Не е толкова ужасно, но не е толкова добре. Може би ако го дебна на финала ще е добре. Това си беше моя глупост. Но беше за много малко и ако бях успял, щях да го разцепя. Както да е. За втори път много за малко там умирам. Thank you.
Добре. Мисля, че имам добра стратегия за начало, която му включва ходене отляво надясно, един път само да ударя гредата и после... Я да пробваме сега. Само един път е и тука. Това не беше добро. Трябва по-отдалече. Не мога си позволя да... Да го направя така. Това първото бягство през стената ме кефи. Така че така ще го направя, както го правих в началото до сега. То пък верно ли? Няма значение, винаги от полза да пробваш Hyper Mode-а, защото реално той ти връща живота, който си загубил на него, ако го загубиш. Знам къде губя живота, трябва да се дръпна леко встрани. И мога да стане. Ако се дръпна леко встрани, може и да стане. И ако съм си запазил ракетите, всичко ще е точно. Би трябвало да мога да бия Hyper Mode-а. Естествено няма да е лесно. Сигурно повечето пъти няма да успеям да го бия. Не ми хареса. Има един момент на непредпазливост, който допускам. Който момент и сега го допуснах. Тук от началото трябва да съм много бърз при бягането. Не. Не и не. Не трябва да бягам настрани. И ще мога го убия. Що не го почна от този край директно? Също самоубийство, като всеки път имам чувство. Това е причината да съм от другия край, може би или средата. Не съм сигурен. Той май всеки път си вади тия работи на грешното място. На различно, не на грешното. Ха-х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 а
Там можех да ги избегна между другото, защото бяха доста далече. Това е идеята по принцип и бих могъл да се справя. Това е идеята и бих могъл да се справя. Просто аз съм малко по-сериозен, аз мислих, че автоматично ще го бия, ама не. В крайна ще мога употребя още една ракета. Сега ще пробвам директно средата. Малко под главата му. Като се появят тия работи. Е така. Добре, това не е толкова лошо знание. Че не трябва да изоставам. Мисля, че мога го бия. Добре, 3-4 ракети. И го бия. Не е в това въпроса обаче. Трябва да... И с по-малко ракети трябва мога. Не. Горната не ми е нужна въобще. Горната ракета просто не ми е нужна. Мисля, че разбирам по принцип нещо. Мисля, че има как много икономично да му избегна стрелбата. Средата. Ако гледам червеното евентуално. Сега ще пробвам. Това ще е много интересно, ако стане така. Стана! Окей. Тап доджинг. Тап доджинг. To the rescue. И една ракета. Бавен бях. Тап доджинг. Евентуално с една ракета. Просто трябва да почна доджа по-бързо. Трябва да почна самия додж по-бързо. Мога стане. Тап доджинки и всичко е точно.
тап доджинг е когато само цъкаш. Стика. Е, това е тап доджинг. Еднакъв е патър на после. Правя още един опит, може би. Много късно се отместих сякаш. И сега е бати лоша опит. Няма ми да. Нямаше нужда от чак толкова голямо движение. Добре, то път вече наистина последно и каквото направя. Каквото направя, направя. Хау. Сега знаете ли, че ще умра още на доджъп в началото? На първата синя такова ще умра. Не, на първата, ама... Добре, не съм толкова недоволен от този бос. Имам някакъв шанс да го убия в истинско разиграване. Ой. Имам някакъв шанс да го убия в истинско разиграване. Добре, добре, добре. Това беше днешното ми разиграване на SoStar.